Този приз получава Мария Косара. Благодаря на Бог за силите, които ми дава да преодолявам трудностите, а те не са малко. Това е. До скоро. В номинациите за млад поп-изпълнител са включени имената на Александър Александров, Сонай Челаков, Иво Николов и Кирил Валерий Здравков. Мисли вече, мила мамо, имаше се бянка, там си видях, мила мамо. Как ли тази игра се нарича, която на любов прилича? Изпълнител на 96-та на Националната музикална асоциация Мегаденс и Арт Рок Център. Сонай Челаков. Сонай, заповядай. Добър вечер, дами и господа. Първо искам да благодаря на журито за тази моя награда. Това е едно голямо признание за мен. После никога няма да забравя преди 3 години как тръгнах. Благодарение на моята откривателка, музикалната редакторка Христина Белчева. Благодарение на композитора Димитър Гетов, който ми помогна много. Благодаря на моите продуценти Ивайло Янев и Димитър Гетов. И на моите родители, че са ми се дали. Благодаря ви още веднъж. Уважаеми дами и господа, на това място имам удоволствието да презентирам една награда за млад дебют. Тя се получава от господин Николай Найденов. Моля, Николай Найденов на сцената. Заповядай. След прашният си ден сега се връщам и нещо недовършено. Да посрещам това прекрасно и официално момче. Господин Николай Найденов. Аз се сещам, че забравих мамо. Рожденият ти ден да честитя. И сега, Николай, заповядай, за да изкаже своите благодарности. Добър вечер. Искам първо да благодаря на Пламен Велинов за песента. След това на Национална музикална асоциация Мегаденс, на Найден Андреев и на продуцента Ицо Петров. И на всички вас благодаря ви. Уважаеми дами и господа, скъпи телевизионни зрители, уважаеми колеги и гости, един специален приз за два оригинални видеоклипа на Албена Чакърова и Пепи Писарски се присъждат на телевизионен екип на предаването Ретемания с режисьор госпожа Цеца Янакиева. Госпожа Цветана Янакиева.
вятърът се смееше, завихри времето години. Което беше вчера, беше ли? Но ти разбираш. И моля те, прости ми. Да чуем благодарностите на Цветана Енакиева! Благодаря на всички, които участваха в Ретемания и работиха в Ретемания за популяризирането на българските поп и рок изпълнители. Желая те да намерят повече място на националния екран. Благодаря на Найден Андреев и на Ицо Петров за това хубаво тържество. Благодаря на всички! И ние благодарим и желаем много успехи на предаването Ретемания. Уважаеми дами и господа, за да не ми стане до тук от награди, една малка пауза, а Юлиана ще ви каже кой е нашия следващ специален гост. Юли? Нашия следващ специален гост е Теди Кацарова. God, baby, I was so in love with you, but now I hate you. Try to break me up, experience was not enough. You're